Предание за Калиакра. Един от прозорците на старата крепост се наричал Врата на 40-те моми. Оттам по време на обсадата се хвърляли 40 девойки, все златни болярски дъщери. Когато турците навлезли във външния двор на крепостта, бойците се оттеглили по бойниците на вътрешната крепост. Ужас обхванал хората. Жените се струпали в църквата да търсят закрила от Божията майка, а мъжете копаяли ями и криели в тях скъпоценности. Младите бранели града с лъкове и стрели. Тогава 40 девойки се събрали в широката горница на крепостта. Оттам към пропаста над вълните гледал широк прозорец. Най-смелата сред девойките била Калиакра. Тя рекла: дойде часът на изпитанието. Позорът леча ще нахлуе при нас. Какво ще изберем? Чужда вяра и чужди рубини? Или да загинем чисти и неопетнени? Ще умрем чисти и неопетнени, отговорили момите. Ще се хвърлим от този прозорец в морето, но за да не се оплаши някой от нас, ще сплетем косите си в едно и ще скочим заедно. И девойките бързо засплитали косите си. По улицата на крепостта вече се чували писъците и крясъците на подгонения и ужасен народ. Завоевателят нахувал от всякъде в крепостта. Турците се струпали под самия прозорец, когато отгоре се чула командата на Калиакра: хванете се за ръце и всички заедно. 40 девойки полетели надолу пред смаяния поглед на поробителя. Когато потънали над бесните и ревящи вълни, над морето се извили 40 бели чайки. Това били душите на девойките, загинали в копнежа си за вълност и свобода. А телата им се превърнали в 40 пъргави тюлени, които денем се криели под водните пещери на скалите, а нощем, когато има луна, излизали да плачат. Скалата нарекли Калиакра. Майстор Вале. Едно време българите били големи майстори-строители. Когато турците захванали да правят джамия в Одрин, викнали за нея майстор Вале от Сакар. Ала били решили, като вдигне джамията, да го убият, да не може да построи друга толкова хубава. Разбрали чираците това и ги казали на майстор Вале: майсторе, като направиш джамията, ще те убият. Рекал им: няма да се дам да ме убият. Вдигнал той джамията и на високото написал на български с златни букви: майстор Вале. Работата му вече привършвала и той, като се подписал, си направил на върха едно аеропланче, но то не било като днешните самолети, а крила, слепени от птичи пера и трева. Направил големи и хубави крила, с които можел да хвърчи. Аз няма да се дам да ме убият. Сам мога да падна и да се убия, ала жив няма да се дам. И като свършил цялата работа, качил се на аеропланчето да полети и да избяга с него. Добре, ала имало едно бублече, което рязало, отрязало едното му крило и като го отрязало, майстор Вале паднал и се убил. Инджей войвода. Едни жени копаяли нивите край село, а един старец ги пазил. Минал там Инджей войвода и рекал: дядо, защо пазиш тези жени? Абе, дядовото, отговорил старецът. Яви се един Инджей войвода. Коли, беси, мъжко не оставя. Тогава Инджей войвода му казал: вземи тези жълтици, на всяка жена, на мотиката по една да оставиш. И си заминал. От тогава започнал да закриля народа и да го пази от турците. Панайот Хитов благодари за песента. Едно лято жетварки жънели на Габрова поляна и една от тях запява песента Панайот Бойка до мъже. Панайот Хитов бил наблизо в гората и чул песента. По едно време жените забелязали, че един човек с големи мустаци иде към тях. Най-напред се оплашили, ала го видели, че не е сърдит и се успокоили. Мъжът дошъл до тях и попитал коя жена е запяла песента. Казали му, а той извадил една жълтица, дал я за подарък и си отишъл.
Съкровищата на Панайот Хитов. След освобождението, банките станали български. Турците си отишли от земите ни, а хайдутите и синовете им отишли и изкопали заровените съкровища. Някои от тях ги вложили в банки, други си ги оставили заровени в земята. И до днес и манярите търсят скрити хайдушки жълтици. Говори се, че Панайот Хитов декларирал в банката в Русе 180 кила злато. Други пък казват, че завел рода си от Сливен в сливенските лозя. Под всяка лоза имало закопано по едно гърне с злато. И той казал: "Я сега прекопайте това лозе и всеки да си изкопае златото и да си го вземе." В лозете имало 100-200 лозини. Веднъж в Сливен, било преди Балканската война, един беден човек срещнал Панайот Хитов и му рекал: "Бай Панайоте, много съм сиромах. Кажи ми, къде има закопано злато, да ида да си извадя?" "Ще идеш," казал му, "от Сливен към Ичер и като се връщаш, обратно има една пътека. Не еди си кой си завой, има един бук. Под бука има камъче, една плочка. Ще махнеш плочката и ще копаеш една педя. Там има едно гърне с 5-6 кила злато." Минало се време, месец-два, Панайот Хитов срещнал този човек и го попитал: "Ходи ли да вземеш златото?" Рекал: "Не съм ходил." "Хайде," рекал Панайот Хитов, "да идем." Отишли и Панайот Хитов повдигнал плочката и извадил златото. Наистина имало гърне пълно с жълтици. Орисването на Хаджи Димитър. Казват, че Хаджи Димитър се родил на ранина, когато изгрявало слънцето. На третата нощ при него дошли орисници и майка му ги усетила. Първата орисница казала: "Да стане здрав и красив момък. Камък като стисне, вода да падне от него." Втората добавила: "Тъй да бъде, но да му се свършат дните, като е още ерген." Дошъл ред на третата орисница и тя рекла: "Съгласна съм, но да стане юнак над юнаците и да се прочуе толкова много, че по сборове и седенки да пеят песни за него." Христо Ботев и житните зърна. Минах по пътя на четата му и чух чудна легенда. Разправя ми я възстар селянин с обгоряло и набръчкано лице, живи очи и едри, силни ръце. В джоба на курката си Ботев носил не само тефтерче с последни записки и план за битки, но и шепа житни зърна. Знаел той, че ще се сбъдне молитвата му, че ще бъде скъпа паметта му за този народ, оторачи и заръчал: "Дето падна, там ще заровя тези семена. Каманак да се случи, земята пак ще ги оплоди. Безводно тъй, кръвта ми ще ги напои и те ще пораснат. По тях ще узнаете къде съм загинал." Така хората узнали къде е паднал певецът.